Добър вечер и честит празник на 3 март. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. Днес България свежда глава пред завоювалите преди 141 години свободата й. Националният празник се отбелязва тържествено в цялата страна. Стотици варненци се включиха в празничното шествие. 141 години свободна България. На 3 март 1878 година е подписан Сан-Стефанският мирен договор между Русия и Османската империя, с което се слага краят на руско-турската война. Във Варна честванията започнаха с божествена света литургия, отслужена в храма Свето Успение Богородично от варненски и великопреславски митрополит Йоан. Честването продължи с приемане на строя от командира на военноморските сили, контр-адмирал Митко Петев. Поздравяваме по случай 3 март, националният празник на Република България! На площад Свети Свети Кирил и Методий под звуците на Мила Родино, изпълнена от представителния оркестър на военноморските сили, беше издигнат националният флаг. Празничната програма продължи със шествие, което премина през паметника на граф Игнатиев. Той подписва от българска страна Сан-Стефанския мирен договор. След това шествието се отправи към паметника на украинските войни в морската градина, където бяха поднесени венци и цветя. Тяхната памет беше почетена и с едноминутно мълчание. Накрая множеството се събра пред паметника на руските войни. Там беше отслужена за упокоена молитва в памет на загиналите за свободата на България. Пред пантеона прозвуча и безсмъртната ода на Иван Вазов, опълченците на Шипка. България цяла сега нази гледа. Той е връх високе. Той ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Варненци, малки и големи се включиха в честванията и засвидетелстваха признателност и уважение към делото на борците за свобода. С какви чувства посрещнаха празника и какво пожелават на българския народ? Да бъде по-смел, най-вече. И да се бори за бъдещето си, за правата си. И да взима пример от тези, които са загинали за родината, за да може днес ние да сме свободни. В много периоди от историята ни, така, народа ни е бил потиснат, бил е така по някакъв начин отчаян, обаче трябва да има оптимизъм и вяра в бъдещето. Голямо чувство на родолюбие, на патриотизъм сме на този ден. Гордост. Моя дядов е участник при Преображенското въстание и винаги му давам почет на този ден. Той се е борил за свободата на България. И се радвам, когато видя млади хора с децата и с знаменцата, защото все пак това е поддържане на традицията да честват празника 3 март. Отрупани с цветя са паметниците в днешния светъл ден, когато отдаваме почет на всички, които със своя светъл идеал в сърцето са жадували да видят България свободна. Честит празник! 141-та годишнина от освобождението на България беше отбелязана и в район Владислав Варненчик. Там венци и цветя бяха положени пред мемориала на руските войни-освободители в местността Терасите. На безименните и незнайни руски войни загинали при превземането на Варна. Това е изписано на мемориала на руските войни-освободители в местността Терасите в район Владислав Варненчик. Паметта на загиналите за свободата на България почетоха кметът на Варна Иван Портних, кметът на района Николай Костадинов, евродепутата Емил Радев, както и десетки жители на Владислав Варненчик. За упокоена молитва беше отслужена от свещеници от храма Свети Великомъченик Димитър Солунски. С военен ритуал пред мемориала бяха поставени венци и цветя. С
Своята признателност и уважение показаха и много жители на района. Дядото на Сийка Димова е един от героите във войната. На мен направо ми се плаче и винаги идвам на този празник, тук от няколко години. Има надежда за бъдеще. След като имаме славно минало, надяваме се да имаме и бъдеще. Това е. Но съм горда с подвига на българите от това време, които почитаме сега. С най-голяма признателност към падналите герои. В мемориалния парк са погребани 50 руски редовни войни драгуни и пехотинци, както и двама офицери от 71-и пехотен Бельовски полк. За поредна година владиславовци показаха, че помнят своите герои и са им благодарни за тези 141 години свобода. С тържествена заря проверка ще приключат честванията във Варна по повод 3 март. Близо 1000 души се очаква да изпълнят площад Антон Новак на входа на Морската градина. Началният час е 19 часа и 30 минути. В тържествената заря проверка участват духови оркестър на военноморските сили, представителни роти и висшето командване на флота. На 3 март 1878 година Варна остава в страни от освободителната война. По време на Сан-Стефанския мирен договор за града не се постига споразумение. Реалното освобождение идва чак през есента, когато е назначена самостоятелна администрация. Варна остава далеч от ентусиазма на 3 март 1878 година. Градът е непревзета крепост. Русе, Шумен, Силистра и Варна са четирите града, които са здраво укрепени. Във Варна има силен турски гарнизон. Последните години преди освободителната война тук се извършват ремонтни дейности. Доукрепява се града. До Варна не достигат руски войници по време на сключването на Сан-Стефанския мирен договор и въпросът за града остава неразрешен. Той се разглежда на Берлинския конгрес, където предизвиква много спорове между Австро-Унгария, Англия и Русия. И тук вече интересните детайли. С появата на Ото фон Бисмарк, с пълната си бойна униформа, който в крайна сметка заявява, че въпросът за Варна трябва да бъде решен. Едва тогава турските представители подписват Берлинският договор. Варна се освобождава последна на 27 юли. Тогава в града влиза руски полк, командван от генерал Столипин. Отслужва се панихида в двора на църквата Свети Архангел Михаил. Реално самостоятелна администрация с самостоятелно управление имаме едва през есента на 1878 година. След освобождението във Варна доминира турското и гръцкото население. В града има не повече от 3500 българи при население от 21 000 души. С разрушаването на крепостната стена и османските казарми се заселват много българи от Северна Добруджа, Бесарабия, Тракия и Македония. След освобождението градът се развива като важен търговски, пристанищен и промишлен център. Към другите новини, Българската стопанска камара се обяви срещу новия модел за концесиониране на плажовете. От камарата са изпратили открито писмо до министъра на туризма Николина Ангелкова. Новият механизъм е много по-тромав и сложен от досегашната процедура, твърдят от камарата. В открито писмо до министъра на туризма Българската стопанска камара изразява несъгласие с новия модел за концесиониране на морските плажове. От началото на годината тези процедури са прехвърлени от обхвата на Закона за устройството на Черноморското крайбрежие към новия закон за концесиите. Според национално представителната работодателска организация, промяната не е в полза на предприемачите, инвеститорите и заетите в туризма, които формират близо 12% от брутния вътрешен продукт на България и привличат милиони туристи. От камерата припомнят, че туристическият сектор е структуроопределящ за българската икономика и от стабилното му развитие зависят редица други отрасли. Бизнесът може да се отдръпне от грижата за плажните ивици и да бъде стопиран интересът на големите туроператори и инвеститори. В същото време общините и държавата ще трябва непредвидено да се погрижат за евентуално увеличение броя на безстопанствените плажове. Цените на хранителните стоки на едро леко са се понижили. Поевтинели са предимно вносните зеленчуци и някои плодове. Най-значително е поскъпването на мандарините над 11%. Подробностите.
С близо 7% се е повишил от началото на годината индексът на тържищните цени, който отразява цените на хранителните стоки на едро. През последната седмица обаче е регистрирано поевтиняване на някои от стоките в потребителската кошница. С малко над 4% е спаднала цената на вносните краставици и домати. По около лев за килограм се търгуват морковите и картофите. Поевтинели са също бананите и лимоните. Най-значително през изминалата седмица са поскъпнали мандарините с над 11%. Повишила се също цената на зелето, ябълките и портокалите. Кравето сирене поскъпнало с 0,5% и се продава по близо 6 лева за килограм. Олиото вече струва почти 2 лева за литър, яйцата се купуват по 19 стотинки за брой. Цената на пилешкото месо също върви нагоре и килограм замразено се продава за 3 лева и 85 стотинки, а каймата се търгува по 4 лева и 60 стотинки. Към новините от света, космическата капсула Дракон на компанията SpaceX успешно се скачи с Международната космическа станция, съобщиха световните информационни агенции. По този начин американската компания се доближи до целта си да изпрати хора в космоса. От компанията на предприемача Илон Мъск оповестиха, че това успешно скачване е първото за космически кораб за търговски полети, проектиран за екипаж. Дракон беше изстрелян вчера с ракета Фалкон от космическия център Кенеди в Флорида. Още от света вижте в следващата хроника. Демонстрации против и в подкрепа на Бенямин Нетаняху се състояха с нощи в Тел-Авив, след като главният прокурор обяви намерението си да повдигне обвинение в корупция на израелския премиер. Привържениците на Нетаняху се събраха в центъра на града, развявайки израелски знамена и издигайки плакати с надписи «Нетаняху, народът е с теб» и «Нетаняху, моят министър-председател». Разделени от полицията от това шествие на поддръжници на премиера, други демонстранти издигнаха плакати с призив за оставка. Време е Нетаняху да си ходи и министър на престъпността. Естонците гласуват днес за нов парламент. В изборите участват 10 политически партии и 15 независими кандидати. Право на глас имат почти 1 милион естонци, а кандидатите са 1099. Основните претенденти са центристската партия на премиера Юри Ратас, партията на реформите, която се застъпва за либерална икономическа политика, и социал-демократическата партия, която се съсредоточава върху социални и свързани с благосъстоянието въпроси. Американският политик от Демократическата партия Бърни Сандърс даде начало на кампанията си за президентските избори през 2020 година. Той избра да проведе първия си предизборен митинг в родния Бруклин. По време на речта си сенаторът от Вермонт използва моменти от личния си живот, за да предаде политически послания. Това е втората кандидатура на Сандърс за президентската номинация на Демократическата партия след 2016 година. В края на емисията не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Това беше всичко от нас. Останете с програмата на телевизия Черно море. В 19 часа започва спортното предаване Time Out с водещ Илиян Койчев. От мен и от целия ни екип хубава празнична вечер.